Искам да представя моят официален гост, съпругата на Димитър Делян, човека, който постави за пръв път изследванията на извънземните същества и НЛО в България на официална основа. I'd like to introduce to you, excuse me, the wife of Димитър Делян, who was the first person who officially presented scientifically the topic of UFOs and aliens. За съжаление, той не е между нас, но неговият труд се оценява много високо. Unfortunately, he is no longer with us, but we appreciate his work highly. Давам думата на моята колежка от Института по математика, Екатерина Маркова, която ще представи една доста добра и оригинална теория за образуването на житните кръгове. Now I give the floor to a colleague of mine from the Institute of Mathematics, Екатерина Маркова, who will present a very interesting lecture on the theory of crop circles. Уважаеми гости, уважаеми колеги, Honorable Professor Filipov, Honorable guests, dear colleagues. Ставам на вниманието ви. Моят доклад е генериране на житните кръгове чрез тръби от наружни вихри. And today I'll present to you my lecture on generating crop circles from pipes of longitudinal vortices. Стоящите вълни от надлъжни вихри, вложени една в друга, образуват тръби от надлъжни вихри. Standing waves of longitudinal vortices nested into each other form pipes of longitudinal vortices. Тези стоящи, тези надлъжни вихри не се разпространяват, а стоят и изпълват цялото пространство непрекъснато. These longitudinal vortices do not spread, but rather stand and fill all the space continuously. Това са полеви тръби, които създават материални структури и обратно. Материалните структури създават, излъчват такъв тип полеви тръби. These are field pipes that create material structures and vice versa. The material structures emit this type of field pipes. Житните кръгове се генерират от комбинираното надлъжно и въртеливо движение на този особен вид неелектромагнитно поле. The crop circles are generated by the combined longitudinal and rotational movements of that particular type of non-electromagnetic field of longitudinal vortices, които са вложени една в друга и образуват надлъжните тръби. Longitudinal vortices nested into each other and thus forming longitudinal pipes. Житните кръгове наподобяват на фотографиите от земни физически и биологически структури. The crop circles resemble photos of earthly physical and biological structures. Но поразителна прилика между изображенията на житните кръгове и снежинка, растителна клетка, животинска клетка, вълтъчна структура, вирус. There are striking similarities between images of crop circles and snowflakes, plant cells, animal cells, protein structures, etc. Та може би да допуснем, че до Земята пристигат сложни тръби от надлъжни вихри, които носят информация за техните образи. So we may assume that complex pipes of longitudinal vortices that carry information about their samples reach the Earth. Намиращи се някъде другаде в космоса. And they stand somewhere else in the universe. Вселената е изпълнена с такива стоящи вихри, вложени една в друга в тръби. The universe is filled up with such standing vortices nested into each other in pipes. Не пренасящи, а съдържащи информация за всички обекти, от всички мащаби и всички материални структури в нея. Not carrying, but containing information about all objects of all sizes and all material structures in it. Напречните и надлъжни вихри са комбинация от въртеливо и постъпателно движение.
transverse and longitudinal vortices are a combination of rotational and translational movements. При въртеливото движение се описва спирала, а при постъпателното движение в посока перпендикулярно на плоскостта на спиралата. The rotational movement makes a spiral, while the translational movement is in a direction perpendicular to the plane of the spiral. Въртеливото движение се измерва с амплитудата на спиралата, а постъпателното с пътя в посока перпендикулярна на плоскостта на спиралата. The rotational movement is measured by the amplitude of the spiral, while the translational movement by the path in the direction in a direction perpendicular to the plane of the spiral. При надпречните вихри е обратното. Амплитудата е по-малка от пътя. Измината е по-голям от амплитудата. For transverse vortices, it's the opposite. The path that they travel is smaller than the amplitude. Надлъжните вихри са невидими, защото не отразяват светлината. Longitudinal vortices are invisible because they do not reflect light. Нямат инертност. They are not inert. Имат нулева маса. They have zero mass. И затова се възприемат като чиста енергия. And that's why they are seen as pure energy. Надлъжните вихри се трансформират. Longitudinal vortices are transformed. В напречени вихри, само ако е налична подходяща среда от свободни елементарни напречени вихри. Into transverse vortices only if the right environment of free elementary transverse vortices is available. Сега, за да не ви досаждам с аксиоми и теореми. In order to not bore you with axioms and theorems. Аз ще разкажа само как са структурирани тръбите и какви видове тръби има, как действате. I will just explain how the pipes are structured, what pipes, types of pipes we have. В ляво фигура 1А се показано. You see on figure 1A on the left hand side. Как над всяка структура, земна структура, в частност над пирамидите в Египет. That above every structure on earth and in particular above the pyramids in Egypt. Се създават стоящи вълни от последователно закъснителен, ускорителен, закъснителен, ускорителен. Падаща и отразена вълна между два обекта. Единият. There are various waves, consecutive waves that are accelerating, decelerating, counterclockwise and reflected waves. Която вълна, която комуникира между излъчвателя и приемника. And the wave makes a communication between the emitter and the receiver. Излъчвател и приемник едновременно се явява една пирамида или една структура на Земята. A structure on Earth, in this case a pyramid, is both an emitter and a receiver. Приемник и предавател се явява едновременно някакъв излъчвател в космоса, в пространството. And we also have in space another reflector that is both an emitter and a receiver. Как се получават тези тръби? How are the pipes formed? На фигура 1B on figure 1B е показано как ако в средата, в центъра, you can see that if in the middle, in the center, има навължен вихър с максимална скорост, there is a longitudinal vortex with the maximum speed, минимална амплитуда, a minimum amplitude, and minimum минимална
чистота, минимална чистота. And the minimal frequency. Ако в периферията се намира надлъжен вихър с максимална амплитуда. And if in the periphery we have a longitudinal vortex with the maximum amplitude. Максимална чистота. A maximum frequency. И минимална скорост. And the minimum speed. То се получава обратна вълна отвътре навън. Then we have a reversed wave, inside out wave. В случая три. In this case we have three such waves. Това се отразява в създадената напречна вълна. This is reflected on the created cross vortex. Което се създава също отвътре навън. And it's created also from the inside out. В случая фигура 1B C. In this case on figure 1C. Максималната скорост се намира в периферията. The maximum speed is in the periphery. Минималната скорост е в центъра. The minimum speed is in the center. В такъв случай се получава обратна вълна отвънка навътре. And in this case we have a reversed wave outside in. В случая 3 вълната. In this case 3. В напречния вихър това се отразява като обратна вълна отвънка навътре. In the in the cross vortex. Се получава, вълна отвънка навътре. A wave is created from the outside, so towards the inside. Така. Първият тип тръба създава вълна отвътре навънка. The first type of wave creates an outside in wave. А вторият тип тръба отвънка навътре. And the second type from the outside towards the inside. Така, в общи линии това е структурата на тръбите. This is the structure of the tubes of the pipes generally. Надлъжните вихри са особени поле. Longitudinal vortices are a special type of field. Което не се движи като електромагнитното поле. Which does not move as the electromagnetic field. Например, светлината. For example, light. А се структурира и стои над всеки обект. But this station is structured over each object. Минималната скорост на надлъжните вълни е приблизително 1,62 C. The minimum speed of the longitudinal waves is approximately 1.62 C. Където C е скоростта на светлината. And in this case C is the speed of light. След това съм изчислила по дадена формула. Then I have calculated according to a formula. По-високоскоростните вълни се движат съответно с 2,62 C. When we have waves with high speeds, they move respectively with 2.62 C. 4,17 C. 4.17 C. 7,14 C. 7,14 C. И така нататък. Etc. Така, където N е при N равно на единица е най-бавният надлъжен вихър. And when we have N equal to 1, we have the slowest longitudinal vortex. Но погледнем. Каква е технологията на усупване на житните класове от тези вихри? What is the technology of twisting of the wheat in these vortices? Както се обясни по-горе, надлъжните вихри са вложени една в друга, имат различни надлъжни скорости. As I explained already, longitudinal vortices are nested into each other and have different longitudinal velocities.
но винаги са по-големи от скоростта на светлината. But they are always faster than the speed of light. Едновременно с това имат и различни кръгови скорости в плоскост, перпендикуляра на наружната скорост. They also have different circular velocities in a plane perpendicular to the longitudinal speed. Когато този наружен вихър срещне повърхността на житно стъбло, when the longitudinal vortice meets the surface of a wheat stalk, той пробива стъблото, а кръговата съставка на вихрите усуква тръстението. It actually penetrates and ruptures the stalk, and the circle part forms the circles. Образуване на метални топчета е пряко следствие и доказателство за това. The forming of metal spheres. Small spheres. Metal small spheres. Yes. Е пряко следствие. Is a direct consequence of that. И доказателство за това. And is actually a proof that че въртеливата съставка на наружния вихър с над светлинна скорост that the circular part of the longitudinal vortex with a velocity above the speed of light може да генерира материя can generate matter. По този начин и шаманите създават материя. In this way, shamans also have created matter, used to create matter. Остатъчната радиация се държи на редуциране на органичната материя в мястото на прогаряне. And the residual radiation is actually due to reducing the organic matter at the place of burning. Звукът от 5 кГц, жужжението, and the sound of 5 kHz, so we just call the hum. А се причинява от кръговата съставка на вихрите. It's caused by the circular ingredient of the vortices. Спирането на електричните уреди се дължи на внасяне на мощно външно поле. The stoppings of the electric appliances are due to the introduction of a strong external field. Което макар че не е електромагнитно, блокира собственото поле на уредите. Which even though is not electromagnetic, blocks the field of the electric appliances, excuse me. Ефектът на микровълновата печка се получава the effect of microwave is obtained именно от стоящи вълни, които образуват върхове by standing waves that form peaks с максимум потенциална енергия with maximum potential energy и възли с максимална кинетична енергия and knots with maximum kinetic energy. Светещите 30 сантиметрови кълба се наблюдават the shining 30 centimeter balls that occur при уплътняване на вихрите на това непознато поле are due to thickening of the vortices of the unknown field при контакт с повърхността на житата in contact, excuse me, with the surface of wheat. Какви са дискусионните проблеми? What are the debatable questions? Дали се излъчват тези информационни тръби въобще към пространството или към всички потребители и специално към нас? Whether these information tubes are sent to everywhere or specifically to us. Ако се допусне, че информацията е приготвена специално за земните жители, assuming that this information is prepared specifically for the inhabitants of Earth, това означава, че тези същества имат технология за генериране и управляване на сигнала от наблъжния вихър. This means that these creatures have a technology for generating and managing the signal from the longitudinal vortex. Най-вероятно тази цивилизация може да управлява гравитацията. It is likely that this civilization can control gravity. И може да използва енергията на гравитацията и вакуума. And is able to use the energy of gravity and vacuum. Освен това, те познават до голяма степен нашите възприятия. Besides, they are aware of our perceptions to a great extent. И се адаптират към тях. And adapt to them. Със сигурност те имат някаква непозната обратна връзка с нас. They most certainly have some kind of an unknown feedback with us.
Какво служи като маяци за които привличат сигнала? What serves as a lighthouse to attract signal? Ако се докаже, че тези изображения носят информация точно за нас, if it is proved that these images convey information exactly for us, то не е чудно, че те са насочени към най-енергийните места на Земята, мегалити. It is not surprising that they are directed to the places with the greatest energy on Earth, megaliths. Например, Stonehenge. For example, Stonehenge. Военни обекти. Military sites. Природни структури. Natural structures. Например, рудни находища. For example, ore deposits. Подземни реки, водоеми и така нататък. Underground rivers, water reservoirs, etc. Които излъчват мощни и разнообразни сигнали навън. Which emit powerful and diverse signals outside. Тези места служат като маяци на цивилизацията по земната повърхност. These places serve as lighthouses of the civilization on the ground. С кого и с кой контактуваме? Who do we contact with? В началото на миналия век, когато нашата земя е била ориентирана към съзвездие Риби, at the beginning of the last century, when our Earth was still oriented towards the constellation Pisces, житните кръгове са били по-прости по структура. The crop circles were simpler in structure. Много е вероятно тогава Земята да изпращала и приемала сигнали към друга, по-примитивна, по-близка до нашето развитие цивилизация. It is very likely that at that time the Earth has sent and received signals to another more primitive and closer to our evolutionary civilization. В сегашния дни, когато нашата Земя е ориентирана към много съзвездия Водолей, nowadays, when our Earth is oriented towards a new constellation, the Aquarius, тя вече изпраща и приема сигнали към по-нова, по-напреднала цивилизация. Can receive signals to a newer, more advanced civilization. Причината за това е може би факта, the reason is probably the fact, че самите ние като цивилизация сме се развили и привличаме сигнали от по-развита цивилизация. That we as a civilization have developed and attracted signals from a more advanced civilization. Например, изображенията, които получаваме напоследък, много приличат на ДНК спирали. For example, the images that we have recently received are much like DNA spirals. Както тройна, така и четворна, шестворна и така нататък. Triple, quadruple, sextuple, etc. Такъв тип спирали на ДНК по-сложни от двойната. This type of DNA spirals, which are more complex than the double one, принадлежат на една непозната за нас биологична структура. Belong to an unknown to us biological structure. Нейните послания не винаги са понятни за земния разум. Its messages are not always obvious and understandable for earthly sense. В заключение ще кажа, че феномена на житните кръгове изпреварващо тегли науката напред. In conclusion, I'd like to say that the crop circles phenomenon is pulling science forward. Съвременната наука, в частност физиката и математиката, contemporary science, particularly physics and mathematics, не могат задоволително и научно да обяснят това явление. Cannot adequately and scientifically explain this phenomenon. Причината е, че те се занимават с простен и идеализиран модел на природата. The reason is that they deal with a simplified and idealized model of nature. Като освен това я пригаждат към вече наличните обяснения и теории. And furthermore, they adapt to already existing explanations and theories. Така науката заприлича на тясна дрешка. This way, science resembles a tight piece of clothing. Което се опитваме да облечем на вече порасналото ни дете. Which we try to put on our already grown up child. Очевидно е необходимо да се разшири формата, а това става като разширим фундамента на конструкцията. It is obviously necessary to expand the form, which is possible by expanding the foundation. Това ще ни даде нова възможност да получим нови степени на свобода. This will give us new opportunities to receive and use a new stage of freedom. И да ни позволи да потърсим и да намерим причините за това явление. This will allow us to seek and find the reasons for this phenomenon. Вместо да се задоволим с външно описание на това явление. Rather than being content with the external description of it. Благодаря за вниманието. Искам да кажа, че 2009 година, заедно с колегите от Флоренция, издигнахме един проект, който се наричаше Житни кръгове, природа и информационен канал.
I would like to make a few remarks on this lecture. I would like to say that in 2009, with some colleagues from Florence, we had a project which was called Wheat Circles. And Information Field. And Information Field. Като ръководител на този проект, аз дълго време се мъчех да обединя хора, които се занимават с математика, физика и с екзотерични знания. As head of this project, I tried, have been trying for a long time to unite people who were working in the field of physics, mathematics and esoteric research. И този модел, който господин Марко показва, значи дълго време ние го обсъждахме на базата на така наречените торсионни полета, но тя направи една голяма крачка в развитието и което показва, че Българска академия на науките, освен в Институт за космически изследвания, има и други институти, които се интересуват от тази тема. Ms. Markova, what she presented and what she did in this field was the following. For a long time, we based this type of research on torsion fields, but she made a big step forward, and this is proof that not only the Space Research Department in the Bulgarian Academy of Sciences can contribute to this topic. Classification, would you think the Последните контакти показват, че цивилизациите, с които контактуваме, са няколко нива нагоре и най-важното, това са цивилизации, които могат да управляват гравитацията и да използват енергията на вакуума. Recent contact shows that these are civilizations that are at least several levels above us in their development, and they can manage gravity and overcome vacuum.